Вие сте с Hotspot от моя галерия Стара Загора. Как се казвате? Стоян. Стефани. Йоана. Мария. Гергана. Кажете ми, посещавате ли често моя галерия? Ами, да. Харесва ли ви? Да. Много приятно място. Да. Ходихте ли в H&M? Да, естествено. Харесахте ли си нещо там? Да. Чудесно. Радвам се да го чуя. И кажете сега, кога ще поздравите днес ти? Шести Б-клас. Шести Б-клас. Ти кога ще поздравиш? Ами, всички мои приятели и шести Б-клас. Добре. Родителите ми, приятелите ми. Ти кога ще поздравиш? Моя приятели, шести Б-клас и онова момиче е там. Кое е това момиче? Я да видим. Онези... Аха! Чакай да им помахаме. А! Тя избяга. Защо избяга така? Да ми срамуват се от камера. Не си направила нещо? Не. Не. Приятелки сте. Добре, ти кога ще поздравиш? Неизвестни момичета, всички мои приятели, специално за шести Б-клас.